шансове. Ако изгорят и двамата, ще бъде много, много трудно за Нестор Лоренсо да ги замести. Рафиня стреля! 1-0 за Бразилия. Какво изпълнение на Рафиня! Страхотен гол на футболиста на Барселона. Луда дива радост на бразилските привърженици по трибуните. Селесао повежда в резултата в този изключително важен последен матч от груповата фаза на надпреварата. Споменах преди малко, че ако Винисиус го няма за двубой срещу Уругвай, това изглежда като абсолютната рецепта за провал. Победа за Бразилия обаче би означавала, че четвъртфиналният опонент ще бъде вратарят на Ливърпул. Понякога прекалено уверен е Алисон. Сега обаче попадение за Колумбия. Даниел Муньос изравнява резултата. Може би логичното се случи на фона на по-добрата игра на колумбийците в втората половина на първата част. Втори гол за Даниел Муньос от началото на Копа Америка 2024. Ето го ключовия пас на Джон Кордова. Не бяха синхронизирани действията, по-скоро позиционирането